Аз съм булката, беглец. И сега ще хвърлям букета. Едно, две, три. Опа! Ще ражда всеки момент. Вижте как трудно се движи, затова съм застанал наоколо. Леле, всичко е в тръбек. Я гледай тоя към букет. Гледай. Саш, зумна, стой. Мале. С две ръце ги къса, врачи, гле. Наколкото да ги сварям, с купвата. Ще ми издриви рижиката, бе. Е, бау, мама. Трябва ли положението е сериозно? Отдалече малко. Представи на зрителите, какво е това, бе? Макролепиота процера. Защо? Обикновена сърнела, вижте шарката, така. Като на сърничките в гората. Е, тук някъде, скъпи приятели, е барлогата на мечката, която сега търсиме. И зимата ще дойме да я събудим. Не, приятели, я търсиме, Янко е тъй. Ще дойме да я събудиме. Прекрасна корала. Браво! Затова браво, слушаме бате Янко и ходим с него. Това е местата. Да, така е, браво, ето ги, вижте ги. Размери. Перфектни речки. Приятели, добро утро. Ето ни тук бригадата. Днеска сме, добро утро, приятели на Яна Тарко Тим. Днеска сме 6 човека, 4 чичаци и 2 ултрачичаци. Които ни... Днес сме при мечката, фараоне, обаче сме подготвени. Гледай, с какво ще ги плашим? Покажи ни, покажи. Бомба! Гледай, изчезвай натам, изчезвай. Е, тя да вие как ще гръмне, бе? Бе, гледай! Това гърни силно, бе. Ще ми издриви рижиката, бе. Бау, мамата! Трябва ли положението е сериозно? О, бе! Отивам да ходим мечката. Ела, бе, ела, вие какво си набрал, бе? Николай! Добро утро, приятели! Тук имам мечка. Но има и гъби. За са, рижики? Е, на фараона рижиките обравя. Те ли е сам? Пирамиди, фараони, и рижики за милиони. Какво намери? Здравейте, приятели. Аз страхотна тръбенка. Тромпета на смъртта. Да. Как я обичам, чекаме да умрем. Приятели, страхотна находка тук в есенната Букова гора. Вижте, една прекрасна коралова гъба. Коралка, някои от видовете. Много трудно може да се определят някой с микроскоп. Просто... размера я впечатляваш и наистина е много красива. Вижте ги тези по-наподобящи карфио, но не е зелчатата гъба, която ви представихме в много от нашите видеа, а е някои от коралките. По-бледо жълте, но не се наемам да я определям. Евентуално Владо по снимката, ако може, макар че ме съмнява, тъй като пак повтарям, много видове са за някой трай ДНК анализ, така че просто красива коралка. Ела, бе, момче! Гледай, бе, гледай. Гледай, майко! Чакай, тъпчеш ги, бе, майко! Гледай, гледай, таква. Е, така голяма, да. Леле, майко! Тука сме! Кото ще направи сладолето тръбенки? Ще направим. Добре. Ето го и архитекта. О, архитекти, чакай само малко, че тука някакви тръбенки. Приятели! След като не ме изяде мечката, Янко е зриби с пирашката, най-накрая намирам и аз от тези страхотни тромпечета на смъртта. Леко не ги стъпчеш само, братю. Тук аз има... да ги стъпча. Ти да ги стъпчеш. Но с хуй. Прекрасни гъбки. Ще правим сладко. Ще правим сладко. Много е, значи във видеото, което излия в горния десен ъгъл на екрана, колегите от новата телевизия го изпробваха. Нашата любимка Алекс. Саса. Саса и хареса много. Саса специално за тебе. Пресни тръбенки, ще има сладко. Владо ще направи. Да, ето ти, Янко. Ао, вижди ти са. Страхотни, наистина. Изненадата е голяма.
по това време на годината, поне за мен... Напротив, сега има сезона, Ники. Ако не си забелязал на габендара, тръбенката е на октомври месец. Сега има сезона на тръбенката. Добре. Да? Ето ти още две имаш тук. Виж ги тия какви са хуй. Е, тия са хуй, аз първо тях видях. Ама ти ми ги обра, разбира се, защото си гад. Извинявай. Гледай тук какво става. Тук всичко е в тръбенки. Леко. Всичко е в тръбенки. Днеска, приятели, това е целта на гъбингани. Ето вижте никакви топани. Това е едно бурканче, сладко става това. Да, сладко. Очаквайте още включвания, но тук си береме. С Янко и нашите другари, покажи ни нагоре те какви туфи късат. Севдо, какво късаш, ей? Кво клечите? Некви грамофонците късаш. Момчета, какво ръмжите? Кво има? Кво има? Я погледни. Кво е това? Тръбен кълът. Тромпета на смъртта. Я виж тук. Охо-хо-хо. Гляд какви снопове. Опа. Дай. Жестоки. Ето ги тук. Камък. Супер, браво. Я има и никчето нещо реве. Реве там нещо. Ребът е по мечко. Мечко. Няма е. Обрал е тръбек и си изтръгнал. Ето и тук покажи там една ма слотка и греквата. Греквата. Вижте, вижте. Всичко е черно. И тук продължава и там. И на там, насякъде. На там. Леле майко. Започваме! Какво е? Приятелю, не си ми подарявал букет цветя скоро време. Вижте тук колко е романтично тези листа на твоите багри на якето. Цветя купил ли си? Да, ето сега ще ти купа от гората. Вижте ги, приятели, само да ги... Искам голям букет, Никче. Еми, приятелю, заповядай. Ма защо черни велики? Еми, защото те обичам. Честито, честито! Обръщам се и ще хвърлям букета. Готови ли сте? 3, 2, 1. А, строй се, момче, строй се, отдат. Ще фърлям букета. Чакай, Ники да ги фане всичките, аз ще фърлям букета. Аз съм булката, беглец. И сега ще хвърлям букета. 1, 2, 3. Опа! Ето го и щастливеца, който ги хвана. Кво викаш? Няма къде да стъпи. Ми не дай да ходиш по земята, бе. Леле, всичко е в тръбек. Я гледай тоя къв букет. Гледай. Саш, зумна, стой. Мале. С две ръце ги къса, врачи, гледай. На пункто да ги слагам, тук е скупвата. Ости на фараона малко. На кой? На фараона сти малко. А той ще се качи ли до тук? Той не ги знае къде са. Той е възрастен. Ости му малко. Хайде са. Възрастен. Ало, чакай, не тръгна. Яна, аз кесо ще храниствам. Та не мога. Пия тръбенки. Не бе, нямам раница. Е, къде е? Защото ти фана пиеш вода и аз викам палма. Ми не знам. Нека е тук, къде брахме тръбенки да ни по-лесно. Отивай там, на там. Къде? На там ли? На там ти. На там не деха тръбенки. Бе, какво се подиграте, бе, ей! Приятели, страхотна находка в Буковите гори. Вижте ги тези красавици. От род Струфария, това конкретно. Благодарение на моя експерт Янко до мен е Струфария C. Rulea. Церулея, може би. Вижте каква красота. Страхотни гъбки. Вижте ламелите тези. Власинки по пънчето. Пресни, страхотни гъбки. С невероятен цвят. Ай, ще извадим още една голяма. Видите по-голяма как изглежда. Ето я с ламелите. Отгоре е влажна, разбира се. Но вижте мъничката. Вижте колко са красиви тези люспи по пънчето. Страхотни есени гъби. Освен кот черно, който... Не, остави. Я я покажи пак да видиш. Ой,
Тук някакви изроди метят пиратки, аз продължавам, колеги, защото става страшно. Приятели, знаете ли какво е това? Аз мисля, че е боровинка, Яне. Боровинка, прилича ми. Отлива боровинка. На това дърво. Е хвойна. И знаете ли какво ще правя сега? Не, няма да правя джин. Бъркате. Хвойната има и друго предназначение, скъпи приятели. А именно, тя се използва изключително много за мариноване на дивечови меса, както и на червени меса. И сега ще набера и от тази ще изсуша, ще я смела, ще добавим още няколко компонента и ще направим прекрасна подправка за дивечови, говежди, терешки, в общи линии червени меса. Значи не е било боровинка, приятели. Не е боровинка, приятели. Значи колко много се аз мислих, че са боровинки, си виж как изглеждат. И трябва да наберем. Ама те берете, бе! Ядете. Е, аз това дивачка на Мерикото ние дни тук. Яна, аз те изоставям, брат, за ябълки. Чао! Приятели, какво намери, бе? Отдалечи я малко. Представи на зрителите какво е това, бе? Макролепиота процера. Защо? Обикновена сърнела, вижте шарката, така? Като на сърничките в гората или тия на Христо Ботев, се тая. Добре. Двоен пръстен. Ето го. Движи се. Това не е задължително за да се движи, но зависи от колко е суха. Е казал бате Владо. Другото е долу лукавицата. Покажи дали има ръб. Е влажна, бе, не е суха. Добре. И долу от лукавицата няма ръбче от преход. Да. Така че със сигурност макролепиота. Токто и виж, поне ти става ясно. Добре. Какво намери, бе? Янко намери някакви печурки. Ой, кър, печурки, не чудава твоето кошечка. Е, сега ще ви заведа, тук има много репиш. И само тук пожълтява долу. Най-долу, а повечето, да. Повечето хора режат горе. И не могат да разберат дали за... Ли, тук изходихме 5 хълма до 6-я, да ни заведе Янко на поляната, къде че тяло да има огромни печурки. Сега да видим колко па да са огромни. Охо, е, там. А отпред? Тия са стари. Тия да, ама отпред. Отпред едната, може би тя. И трите стават. И трите стават, супер са. А? Страхотни едроспорови печурки. Браво! Затова слушаме бате Янко и ходим с него. Да, знаем местата. Така е, ето ги, вижте ги. Перфектни вечки. Вече сме на платото, приятели. И тук очакваме да намерим хубави гъби. Както първо печурките показахме преди това, сега вижте на какво попадаме. Супер сърнели. Бебенца от любимите. Надяваме се и на някоя гигантска пърхутка, ако имаме късмет. Условията са подходящи за нея. И си спомням, че като бях дете, тук ги беряхме много. Случаво, коце! Много пече! Много пече, приятели, вижте! Аз не виждам нищо в тази мъгла. Всичко пече! Лявата лента, лявата лента! Добре, държа ми газ. Я! Дръндъл! Ооо, е, умрела е, бе, умрела е. Умрела е. Умрела табела сърнела. Добре, бе, умрели са, бе. Я, отпогни една и обърни. Да, тези са поумрели. Я, хой виж она долу. Просто ти казах, че отдалече си личи, че са умрели. Она таба долу, какво ще я правим? Она таба също умрела, така че... Продава.
Е, тука някъде, скъпи приятели, е барлогата на мечката, която сега търсиме. И зимата ще дойме да я събудим. Не, приятели, ня търсиме, Янко е търсим. Ще дойме да я събудиме. Та сърнела долу, какво ще я правим? Ще си оставиме да се спородава. Никче, къде е? Еми, надолу да умрелата ти сърнела. Има някакви обърнати гъги. Не, не ги познават, я ги обърнавам. Дъжда ги съсипва тези гъби. Огромна е, да. Само заради размера дойдохме, но вече е попреминала, така че... Ето огромни струфари. Вижте ги. Вижте колко влага има в гората. В високите букови гори. Има много влага и много тръбенка. Затова сега от плато се преместихме и влязохме отново в гората. Горе намерихме малко едроспорова печурка, някоя сърнела, но нашия фаворит в днешният излет е тромпета де ла морт, или на български тръбенката. Защото трябва да направим сладко за френското козе сирене. Капка от професионал сме взели. На финала сме, Никче, на днешния гъби. Сигурен си? Абсолютно. Няма, сега... Няма да ходим на други места. Ще ходим да имаш кембе. Какво набрахме? Кажи какво набрахме днес. Днес набрахме малко рижика. Колегата мога близък план да даде на гъбите, да ги видите. Рижички натупахме, доста пресни, готини. Специално за нашия приятел Фараона. Фараона. И аз ти подам топката за твоите любими значи, църни. Значи, вижте сега. Тук набрахме тромпета де ла морт, тромпета на смъртта или тръбенка, от която ще направим сладко за френско козе сире, нали, Чиче? Да. А тук, скъпи приятели, ела да покажеш, това е джин. Не, това не е джин, днеска не е джин. Днеска е хвойна, ще направим подправка за дивечово месо, защото Чичката тук домъкне някой срандак. И трябва да го готвим с нещо да го мариноваме, да. Нали? Или да. Трябва. Не може да е по-сък. Тръбенката е тръгнала добре, имаме един едулис, имаме тук хубави едроспорови печурки. Наистина, наистина хубави печурки. Тук някакви овчи. Овчи носове. Никчето си е врал. Брезовка. Брезовка имаме. Друго да ви кажа, приятели. Днес сме на място, където ни гони мечката, но сега сме подготвени. Ето вижте, ето моят близък план. Много така силни за употреба. Струват 2806 евро е бройката. Скъпички. Ама не, още другото. Ами работи добре, гледай сега какво става. Значи като думне и край с мечките за вид. Не, чупихте на човека покрива. Приятели, бягам от мечката, абонирайте за канала, харесайте ни във Facebook, TikTok, Instagram, навсякъде, по групите, коментирайте, критикуйте, дайте съвети и се забавляйте. Чао от нас. Боже, това като взе думата, не мога да вземе място. Отиваме да ядеме шкембе при Дани. Чао, до утре. О, старост на радост, Никче.